Здравейте, приятели, четвъртък! Време за още малко клубен футбол, преди да настъпи петъка и съответно да се подновят топ първенствата. Партизани срещу Тирана. Това е дербито на град Тирана в първенството на Албания. Първенството е в началната си фаза, но и двата отбора не се намират в най-добрата си форма. Това са два от най-традиционните отбори, да не говорим за СК Тирана, после беше ФК Тирана, преобразуване и така нататък, но винаги е бил един от водещите отбори. Лидер е изненадващо в първенството на Албания отборът на Егнатия Рогожине. Егнатия Рогожине с 16 точки. Тирана е с 13, но е с мач по-малко, така че ако си го вземе, отново ще се приближи, докато Партизани Тирана е с 11 точки. Тук ще играе Андър, защото забелязах доста Андъри в последните мачове между двата отбора. Венци Сел срещу Хорсенс, поне състава на гостите трябва да ви е познат, защото имаше сезони в елита. След 12 кръга двата тима са с абсолютно еднакъв брой точки, по 17, но са доста далеч от временния лидер Олборг с 30 точки, който според мен си е на ниво елит, само че играе в долната дивизия, изпадна. Със сигурност гостите са малко по-добре, да не кажа в доста по-добрата форма, тъй като записаха само една загуба в последните си 5 мача, но тя пък дойде в последния мач. Но ако има оправдание за тях, тя е, че дойде от лидера Олборг с 1 на 4. Тук смятам да заложа на Хикс 2 и под 3,5 гола, защото си мисля, че Хорсенс е по-добрият отбор. Политехника Яш срещу добре познатия Сепси. Така, какво се случва? Домакините са на 13-то място с 11 точки от 11 мача, докато гостите от Сепси са 11-ти с 12 точки. Сепси изигра последните си добри мачове и записа добри резултати през август и някъде до средата на септември, когато отстрани ЦСКА от евротурнирите, после ако не се лъжи отпадна от Бодø/Глимт и не успя да влезе в групите, но тогава някъде бяха проблясъците на доброто представяне. След това пълни неудачни резултати, отбора се стрива в класирането. Аз ще играя тук Хикс 2 и под 3,5 гола, защото смятам, че Сепси е макар и с малко по-класни отбор. Само една любопитка да вметна 5 поредни гостувания за Сепси в всички турнири. Едно за купата и сега това ще бъде четвърто поредно за първенство. Днешната права колонка съм избрал два мача само с еднакви коефициенти. Не са кой знае колко големи, но пък и четвъртък програмата не е изключително богата. Разбира се, може да добавяме какви ли не двубои, но аз така счетох за моя подход тук. Мейджо Хака срещу Жижан, това е мач от китайския елит. Тук играя голове. Макар единицата също да е вариант, но гол-гол в този двубой. И другият е Политехника Яш срещу Сепси, двубой, за който поразмишлявах и ви дадох анализ в отделна сингъл прогноза. Хикс 2 и под 3,5 гола, същата е прогнозата, защото ми се струва, че гостите няма да загубят двубоя. А головете поставям, както винаги, за увеличаване на коефициента. Много се чудя, всъщност почти съм убеден, че няма как да има повече от 3 гола в този двубой.